Ама нямаш никакъв проблем. Светославе, какво правиш, бе? Стига, бе, за какво точно? Да нямаш някакви инджиклами там да ме направиш на маймуна? Да. Добре. Стига си папаракство. И така, че аз видях автобус и нямам след 5:30. Да. Кога имаш утре новата? Май няма пътуване. Къде си, бе? Тук съм, къде да съм? Ти снимаш печката, бе. Да, разбира се. Какво правиш ти, бе? Даже един си снимал. Висок Ти в стана. къде си ме приближава, бе? Буската ли, бе? Чакай, зато не се бях сетил. Вечера да не се лъскаш с мене.